Как една малка сграда може да носи духа на цяло село? Вече 125 години читалището във Войнягово събира поколения самодейци, песни и сцена за мечтите на хората. Ние сме лазаровали и пели с тези дрехи и на мен ми и в кръвта. Аз само направо съм родена така. Читалищната дейност ми е в кръвта. Най-големи отпечатък са оставили самодейци. Без тях едно читалище е нужно. Нямаш ли мерак, нямаш ли желание, не става. Изцяло призвание. И трябва да те идва отвътре, да станеш кукер. Така че... Не идва ли отвътре, да можеш да играеш, да го приемеш. Кукер не става от теб. Който има желание, развива. Който гори отвътре, го развива. Моя прадядо, ученик на Васил Левски, е един от първите основатели на читалището. Левски и до днес го носят и деца, и възрастни в сърцето си. Тази любов се предава от поколение на поколение. Съществува във всяко едно войняговско сърце, се мисля, че той е вътре. Няма човек, който да не му трепне сърцето, като кажат Левски. За нас Левски е повече от светиня. Състава за автентичния фолклор на Войнягово винаги участва с живи китки. Ние не участваме с изкуствени китки. Танците, това е войняговския химн. Войняговския химн, това е нончулата, или казано по нашенски Стърсикалец. Това е химна на Войнягово. Имаше момент, в който се опитваха да вземат и хорото. Това автентичното Стърсикалеца, както му казваме, и нончулата. Колектива ще има репетиция. Много задружни, много хубаво прекарвахме, много весело. Особено на фестивалите в Копривщица беше някакво чудо. Целият състав са изправени и само нашия химн български тъпи. Това беше а те настръхнат душите. С аплодисменти ни посрещнаха, строиха ни, накараха ни да изпеем 2 песни, изпяхме песните и ни наградиха. Аз шапкам свалям и се прекланям пред техния труд, защото в студ и в пек те са винаги тук на репетиции. Да го съхранят и ако е възможно да го предадат на бъдните поколения, за да може славата и името на Войнягово да продължава да се разнася както в България, така и в чужбина.